годината двойка. Специална пара. Oh.
večera tam se cíči, da si se nam povezala, da ne se propusti nekaj. Pol se pak si igre. Yeah.
още 50 лева. Вашето желание. Най-красивата жена е моята жена. Браво!
продължаваме с чочето. 320, 340, 360, 380, 395 лева. Да продължава! Още 100, стават 500, 600, 700, 780, 800 лева общо, твоето желание. Кукла Барни. За музиката. Може и на мене. Няма проблем. Приемам всякакви валути. Нашата фамилия. Мощна. Мощна фамилия. За най-мощната фамилия. И за френската фамилия. Парийски чай. 10, 20, 30, 40, 50, 70 лева до лева. Паравиздър. Хайде, паравиздър. Oh!
Богата за малкия брат. Малката снаха. Сергето. Сергей, на мен, на мен. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Марка! И Марка! Марка! И кълдите! И кълдите! И Марка! Марка! И кълдите! И кълдите! И къскандърлай! Аха! Аха! И чеке месе! Аха! Аха!
продължава. Четиристотин и двадесет, четиристотин и четиридесет, четиристотин и шестдесет, четиристотин и осемдесет, петстотин лева общо. Дарявам моя брат Васко много сладки целувки. Пожелаваш да са живи и здрави, Господа ги благослови. Твоето желание си. Нещо по-пално. Албанско, пално, девятко. С надежда аз
sa dami. Gurini, i se za te oštepio. Още 50 100 евро общо. Да продължавате се там. Да продължава. Специално за фамилията. Поисках любовта ти. Ой, на мана бе,
проверява, общо 100 лева. 100 лева. 100 лева. И другия племенник плюс 100 лева, общо 200 лева. А, остави с 100 лева. Вашето желание. Зорнакче. 10 секунди. Айде, парагири се! Нещо оригинално.
всичките братовчери за снимка. Братовчера на Джеси Еликата дарява 100 лева. Алито от житница, разбира се. Бум-бум! Thank you.
50.000? Co to želanie bylo? Něco za 15 korun. Tak? Dávaj pastička, dávaj. Yeah!
ми следващите... Чакаме следващите... Следващите чакаме... Чакаме... Бача, сега след малко ще има този кучка. Да бъде извинен. След малко. Дава, дава. За последно. Жета, най-сладките домаци, да лева 70 лева, твоето желание. Оханчо с тихе ръка. Ай, най-добрата съпруга, шевачката Мария. Мария Бековица да се яви на танцига. Джеси Виката, много ти благодаря. Рейке, ти знаеш за какво. Давай, Рейке, заповядай на танцига.
Тяжко ти спане. Другия брат. 10, 30, 50, 70, 90, 110, 130, 150. Живи здраве да продължава. За Яшко от Испания. Испания да продължава. Поздравите идват от Джуйс и Бията. Испанския ключек. Да. We'll be right back.
продължава още 150, общо 300 лева. Живи и здраве! Пастичка AMG! Албанско! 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 Албанско
Yeah.
вчера Станко, пушката, брат ми деме, Дарява Сколева, домагена ме кегерата ми. А сега. Давай, Сколева, твоето желание? Давай, давай, давай. Айше. Добре, да, ще го караме. Айше го караме, давай. Исана Осмайл, също 60 лева, един кючек, 12 пожарни. Thank you.
който са с автобуса. Една локомотив. Няма ли? Батя Милко, къде си? Той ще дойде, той ще дойде. Да, трябва да дойде. Ти ни понужда. Батя Милко! Милко! Ей, Милко! Телечо, ще няма 50, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 270, 280, 290, 300 лева в тук. Живи и здрави! Браво!
Živi i zdravi, to kontaš se što? Oj, čanto dobro. Evo, 50, 70, 70, 90, 100 leo. Ratko, za oči čekaj. Автомат, ратка, за меката БГ! Автомат, калачка, за меката БГ! Още 50, стават още 100. Милко, къде си?
Васко, Красио, значи специално за французите и за Войчето от Холандица, Шипка Върваница. Продължава жена ми още 100 евро, става точно 150 евро.
Вашето желание? Зеленият кючек. Зеленият човек. Thank you.
Пожала. Още 50 ли от къща стоя? Трите снахи на Войчо Станко ги искаме тука да играят един кючек. Само един. Искам трите снахи. На колене за памет
да прави. И едно минуто мълчение. И след това ще продължим програмата, където обича да направи едно минуто мълчание за брат Меметко. Благодаря на всичките. Благодаря. Знаеш защо му благодаря? Щото с трима братия и от тримата братия няма ги другите двамата братия. Единият е жив, покани го, отказа ми. И в тя да дойде, тя си е негова работа. Аз няма да го миня, няма да го задължа. Е жив и здрав. Благодаря на негото наследствие, децата му и внуците му. Господ Бог да ви благослови всичките. Искам остах симфониста, един бабин кичък. Чула.
шепа за са. Продължава баща ми, дарението. 270. 290. 310. 330. 350. 370, 390, 410, 430, 450, 470, 490, 500 лева даряват. Нека да се живе здрави. Бог да ги благослови и в бъдеще да се радваме още на много, много поводи за цялото семейство. И да най-скоро време да има! Да имаме още едно поколение при нас! Шушана,
Thank you.
бащата на младежите. 40 годишен стана вече, няма кой да го взема. Има бе, как да няма? Няма бе, няма. Има, има. В Пазарчик има. Е, там има. Ще море на Балдъсата. Ми, не, не. Балдъсата на клипа е твоята, да знаеш. А барбекю и кафе машина общо от Алито, Ангелина, Мина и Златка и Ангелина. И от Петра, да. Златка минава. А, заедно, аха, даде ми заедно от Петра, от Фатма, от Юла, от Екша. Хубавела за нашите принцеси. Горчиво няма, не горчиво! За вечерина! За хубавелата! За хубавелата ми е с тебе да живея. Сетам сутрин до тебе да се будя. Да те прегърна и да те целува.
Gacho,